Па сега разбра какво е с Жоро Братоев да се работи при него, нали? О, да, аз с него съм разбрал първи. Все пак имаме 35 години съвместен живот. Той спрямо мене не се държи много по-различно от това как се държи с останалите, така че да не кажа, че се държи по-сурово. Тая година имахме период от 2 месеца и половина, в който не сме приказвали един с друг. Абсолютно нищо. Каза ми, като се чухме по телефона, мисля, че се шегуваш, ама сега, щом го казваш ето пред три камери, не се шегуваш. Два месеца по... Нищо, абсолютно. Ние живеем блок, в един блок, един срещу друг, не сме, даже не се поздравяваме. А в залата като влезете? В залата влизаме и си вършим работата. Ама там заедно влизате ли всеки с неговата кола по-отделно? А не, всеки по-отделно. Ние въобще се подминахме на паркинга, става просто странна ситуация. Случило се и преди, отдавна не се беше случило. Здравейте, добре дошли в поредния епизод на спортния подкаст на BTV. Мой гост е Валю Партоев. Добър ден. Добър ден, Пепи. Благодаря ви, че дойде на гости, за да се оправдая пред майка ми, защото аз станах студент през 95-та година и завърших през 2003-та и 4-та, т.е. продължи моят студентство 8-9 години и в нейните очи и в очите на баща ми това беше висша незаинтересованост и никаква отговорност към учебния процес. Обаче сега разбирам, че има и друг случай, твоя, така че... Мой наоборот ми, да, ние сме студенти от 2006, ако не се лъжа, и сега сме трети курс. Чакай сега да се чуе по-добре, може би. От 2006-та? От 2006-та сме, така започна нашата история. 2008-ма прекъсна, 2007-ма лятото ни изгониха от летния лагер. Това на Равда за плуване ли? Да, за лапешка работа. Винаги за непристойно поведение. Нас двамата и още едно момче помня, че ни изгониха тримата. На нас даже тогавашния шеф на катедрата ни върна даже човека парите да има с какво се прибереме, че ние нямаме, бяхме ги изяли и спили. И преди две години подновихме така студентските права. Даже миналата година станахме шампиони със студентски отбор на НСА. Не са ли? Да. Имате ли право да играете за... Ми мисля... Щом сте за шампиони? Да, ние играхме аз, брат ми, Ники Николов игра, Тошко Вълчев. И спечели, това ми е първата титла със студентски отбор. Но тази година знам, че след около 10 дни е пак студентското първенство. Това път не участваме. Ще участват младежките национали, доколкото знам. Но ще отида да ги гледам, понеже пък майка ми е треньорка на отбора на... Али дали е Нов български или нещо друго, не съм убеден, да се изложиме. И така, ще се опитаме да завършиме, защото... Коя година е сега? Трета ли? Колко да? Еми, трети курс сме... Трети курс, да. Да, годината е 17-та година, трети точно курс. Точно така, индивидуално. Като цяло ще се насъберат доста, понеже сега е малко по-свободно, доколкото знам, и можеш да минаваш от един курс, от първи, втори, до трети, до четвърти, па да вземеш изпитите накрая. Ще се опитаме да завършим, защото в крайна сметка, след като приключим с волейбола, което не е безкрайно далече като време, ще трябва нещо да се ползва. Дали ще е това да се занимаваш с треньорска дейност, дали съвсем на друго място, ще отве вятъра. Ема ти поне на дизайн го докараш, виж, в този вид, който сега, мисля, че се накрачка пред Джоро. Нали, той ако дойде сланцуга на Дея, ще му е по-трудно да изкъси с... Зависи, сланцуга на Дея, направо влизаш в Дея треньор. Дея треньор, да. Ще видим на къде ще ни... А там треньорски профил, волейбол или нещо друго? Да, треньорски профил, волейбол. Като цяло е нещо, което по-скоро да имаш някаква тапия. В крайна сметка аз лично за себе си не смятам, че се занимавам с треньорска дейност. Мислиш ли? Мисля, че няма. Нямаш търпението и подхода? Ми опитах един-два пъти. Да, липсват ми и търпение и подход. Опитах миналата година да занимавам с децата на Дея, понеже сестра ми имаше здравословен проблем. Честно казано, и в този момент и разбрах повечето от треньорите какво им е да се занимават с така група от хора, които не изпълняват това, което им кажеш, когато им приказваш, те казват да, пък не го правят. И в един момент се поставих на местото на треньорите и си помислих, нали, че в крайна сметка, може би по-голяма част от вината понякога има нещо и в треньора, но като цяло не е само в треньора. Е, на 35 години добре, че го разбрах. Да, горе-долу към
по-добре е късно, отколкото никога. Ай, че съм възпитан, нали, няма да те дам и теб за пример, ама сега разбра какво е с Жоро Братоев да се работи, приема, нали? О, аз с него съм разбрал първи, все пак имаме 35 години съвместен живот. Той спрямо мене не се държи много по-различно от това как се държи с останалите, така че да не кажа, че се държи по-сурово. Тая година имахме период от 2 месеца и половина, в който не сме приказвали един с друг, абсолютно нищо. Каза ми, като се чухме по телефона, мисля, че се шегуваш, ама сега, щом го казваш, ето пред три камери, не се шегуваш. Два месеца по... Нищо, абсолютно. Ние живеем блок, в един блок, един срещу друг, не сме, даже не се поздравяваме. А в залата като влезете? В залата влизаме и си вършим работата. Ама заедно влизате ли всеки с неговата кола по-отделно? А не, всеки по-отделно. Ние въобще се подминахме на паркинга, става просто странна ситуация. Случило се и преди, отдавна не се беше случило, и в крайна сметка нещата се поуправиха там след. Ма по-оправиха, нали? По-оправиха. Ами като цяло, примерно, изиграхме купата на България, без абсолютно, ние в една стая сме двамата, без абсолютно нито една дума да сме си казали. Така че и вече накрая не се нормализираха нещата. Да. Той е виновен, нали? Винаги той е виновен. Да. Като цяло, вината в повечето случаи е и на двамата. Така, ема че... в случая. С неговореното. В случая... Той е по-обичави от двамата, нали? Той ли се на той... Да, той в моите очи той сгреши. И аз като цяло, след като се сдобрихме, му казваме, Жоро, така и така, защото в крайна сметка пак аз, въпреки че смях, че вината е негова, пак аз отидох, нали, да приказвам с него. Какво бе, Жоро, мамо стара, кога? 3 месеца минаха, ти някакви намерения нямаш ли нещо да дойдеш да кажеш, бе, даже един разговор да проведеш, па да видиш как... И той като не. И викам, какво значи не, кога щеш и той, нямах намерение въобще да го правя. Така че... Мисля, че е искрен, смисъл, наистина ще да... Абсолютно, той цял живот това е правил. Толкова ли, как се казва, толкова е твърдоглав, ай да не използвам по-обидни гуми, така, такъв ли е тапигиоз. Да, да, ама той цял живот това е правил. Дори когато бяхме малки, примерно имаше случаи, когато защото ние не сме от заможно семейство, нали, не едвам скърпваха двата края, но живеехме абсолютно нормално. И баща ми накрая, след като станахме на 5-16 години, вместо ходим на компютъра, ни купи един компютър за двамата. И умираше той да седне на компютъра и ние се разберем по един час да играем. И аз играя един час, той на секунда, той спускат хронометри, там няма, не мога да сбърка с времето. И той... За той е пунктуалния. Или и двамата. И двамата, защото си чакаме някъде в компютър вкъщи, не сме си помислили, че може да имаме. И в един момент аз ставам, сега като един час сме се разбрали и си го чакам него и я държа с часовника и става един час и ми викам, ай, ставай. Той вика ми, не, мен още ми се играе. А я викам, как не сме се разбрали, бе, не мога такова нещо. И почва да дразни вътрешно, защото знаеш, че няма какво да направиш. Той вика, ако няма, ако ти ще играеш, никой няма да играе. А и аз накрая се досах, хоп, заключих стаята, сявам си на компютъра, пускам компютъра и греда. Нашия човек изключил бушоните. А те в хола, в коридора на другия край. Не мога да и да си ги пускам и да си сядам. И аз накрая го изконах от къщи, той слезна и ми дръпна шалтера на генералния. На апартамента. До мазето. И с това се сблъсквам аз 35 години. Не се сети да го питам него за тебе. Може би щеш да наговори подобни неща. Той беше тук при 3 седмици на твоето място. Ами аз не съм толкова твърдоглав като него. На мен аз бързо и прилно избухвам, ама ми минава много бързо, а на него няма шанс. Няма шанс. Ако не е бил такъв, щеше ли да бъде по-добър волейболист? Той сигурно си има качеството да играе на много високо, нали? Той ако имаше... Ма тогава може би нямаше да е той. Но нали? Ако имаше малко повече... Търпение и понякога нуждата да изслушаш дори и хора, които знаеш, че не са прави, със сигурност ще да е на... Но въобще нямаше да се прибира тук. Сега... Не, че ми е брат, но като цяло е състезател, който сега вече са минали доста години от тогава, но първо след 2012-та той беше на много, много добро ниво състезател. Доста по-високо от мене. На запоста си. Така че да, може би щеше да е доста по-напред. Ма не слуша, нали? Пусто не слуша. Не слуша, не. Но тогава пак казвам, може би нямаше да е това. Така че, каквото трябва да се случи, се е случило. И знали ли те финала на волейболното първенство? Градските ви хора от Нефтохимик да станат шампиони? Изненада ме резултат, не мога да си крива душата. Аз очаквах, че отбора на Хебра съставен от тези състезатели, макар и да изпитват трудности, примерно, когато играе туш, нали, вижда се, че не им върви игра. С него той изпитва изключителни колебания да играе в центъра с двама центрове, които са
на топ ниво. Става просто, те са на топ ниво в европейски волейбол. Ако не можеш с Виктор Ресники да играеш, нещо ти липса, нали? О, и не може да се оплаква, че Масарин ти посреща добре. О, не, не. Или значи, Алекс, Виктор и Николай, или Селопаров не ти посреща добре. С Николай даже сме играли заедно една година в Италия. И в България доста време, и в националния отбор достатъчно 12 години. Това са хора, които в центъра правят разлика. На световно ниво правят разлика, не е... Така че за мен това беше генералният проблем, а иначе ме очуди абсолютно резултата. Не, че Лукойл не са хубав отбор, напротив, но с привличането на Саби, който е класен състезател и то от сериозна класа, очаквах, че ще бъдат запълнени празнини, които имаха преди това. Но, както виждаме, не винаги това, че си състезател за една турба пари, върши работа. Адмирации за Нефтохимик, които тръгнаха с две загуби от ЦСКА, айде вече в полуфиналите говорим, но две загуби домакински от ЦСКА, гостуване в София. Айде, верно, Христо Ботев, Саш Попов беше наказан, ама дет се вика, на няколко гейма бяха от отпадане и виж какъв път направиха до края. Ами, за достойно за уважение. Измъкнаха се и в четвъртия мач ще се кара в петия. Има много въпроси, на които хора, които разбират от волейбол, не могат да си отговорят. Ама в крайна сметка Лукойл са шампиони на България. Ама това пък е хубаво. Хората не могат да си отговорят как става, ама става, нали? Това е магията на спорта, защото ако беше предвидимо... Всички смятаха, че Хебър е непобедим. Чудо се какво ли ще да стане, ако в третия гейм на Купата на България и ние си бяхме свършили работата, но ние не успяхме, за съжаление. Всъщност в някакъв смисъл вие показахте, че Хебър не са непобедими и дори с този матч за Купата. Ами да, един финал, на който се видя, че два отбора с прилични състезатели, те ни превъзхождаха определено като селекция, могат да играят като равен с равен. Истината е, че втория полусезон Хебър направиха 4 загуби. Ние направихме втория полусезон с идването на Кеки. Една загуба от Лукойл от 3-2. Имахме добър втори сезон. Имахме си и нашите шансове да отстраним ЦСКА. Един червен картон на Гошко в неподходящ момент. И в последния матч, в който след много драма е. Пак наша е вината, че не можахме да си свършим работата, но това е спорта. Винаги има загуби, така че няма как. Но беше хубаво първенство с равностойно отбор, изпълни зали, особено накрая плейофите. Ами толкова равностойно първенство, може би не е имало. Сравнително качествено равностойно. Сега, не е велико ниво на волейбол, но не е и доста интересно ниво. С доста прилично ниво. Аз бих казал средно европейско ниво. Да речем, отборите в Белгия, които имат 2-3 сносни отбора. Отборите, аз бих казал, може би в Гърция, с изключение на Олимпиакос, които бяха добри. Но според мен, ако Хебър бяха играли с Олимпиакос, имаха шансове. Така че едно средно европейско ниво, което определено за последните години е вдигнало нивото, защото ние никога не сме били на средно европейско ниво. Винаги имало един отбор. Като първенство, като интрига. И пък сега има 5 отбора, да не забравям някой. 5-6 отбора, които така могат да играят на доста добро ниво. Това ще накара ли до година да останеш в България или не си сигурен какво искаш да правиш? Честно казано, по-скоро не. Обаче не можеш да дадеш, не мога да дам отговор без да имам конкретна оферта. Конкретна оферта нямам. Ако не ми излезе нищо интересно, предполагам, че ще остана в България. Защото няма файда да ходиш някъде, да вземеш 2-3 хиляди евро отгоре, дори 5 хиляди евро отгоре, пък тук си вкъщи сега в крайна сметка. Пък и проекта, който прави Дея Волей, с този човек би ми било интересно да видя как ще да се работи от началото на годината, защото той дойде се пак... Говори за италианския ви тренер. Франческо Кадедо. Все пак той дойде в една заварена ситуация, която... той поправи много неща, които не вървяха преди това. И все пак той за първи път се сблъска с българина,
С български манталитет. С братя Братоеви с нас двамата. Наведнъж. Един не си говори, другия два месеца и половина. Да, да, той пита, бе, как е възможно такова нещо? Какво правите? Аре, бе, той италианец, па да не е белгиец, нали? И в Италия са шумни. Ти си играл в Италия, знаеш, че... Да, не знам, и там се карат семейства, нали? Сега двама братя не знам дали не си говорят по два месеца и половина. На всякъде се карат. Карат се. И би ми било интересно да видим. Това селекцията, която е направена до момента, липсват още някои постове, също е интересно. Не е селекция за 1,5 млн. евро, защото просто за момента не разполагаме с такъв бюджет, но за това, което разполага клуба, са привлечени, доколкото видях са обявени, вече двама бразилски състезатели, които един е много интересно момче. Така че и това е вариант. За момента като цяло погледът ми е насочен, ако всичко наред живот и здраве, да не остана. Кое е най-интересното място, на което си... Интересно, ти си бил в Тренто, нали? Може да кажеш, че Тренто е висша класа, ама бил си и по такова място, на което си играл в първенство. Беше най-интересното в Доха, или къде най... Това, което на мен ми е останало. На теб ти е останало сега. Ясно е, че най-много... в Германия, в Италия, но на ръка, ама в Япония. В Япония, да. Там просто живота е на друго ниво. И хората, с които си заобиколен е... Свят, който само човек, който е бил там, може да разбере. Ама ти е интересно и би живял или ти е интересно не би се върнал? С удоволствие. С най-голямо удоволствие. Миналата година бях в Китай, макар и в период, в който те изключително много бяха наплашени от COVID. И COVID всъщност тогава навлезе при тях. След, нали, случая с Ухан 2019, те бяха така... бяха направили нещата ушким към да всичко да е, като казват, нулев ковид. Нулево предвижване на човек? Не, не е нулево предвижване, само че с влизането в държавата имаш 28 дни карантина в хотел специален, който те са пригодили за карантина. И пребиваването 28 дни затворен в една стая е интересно. Нямаш право да излизаш, нямаш право да... В повечето хотели нямаш право да се храниш с нищо друго, освен това, което те ти дават, но имаше и хотели, в които аз не попаднах, естествено, в такъв аспект. Изключително лош. Защото аз преди да замина, понеже имам клаустрофобия много сериозна, към как ще се затворен... И аз отначало очаквах, че ще се затворен две седмици, а те след това се оказа така дълго. И гледах туториали, видеа на влогове на хора били в Китай, те си правят, примерно. И горе-долу се запознах. Имаше хора в страхотни хотели, 5 звездни. Той ти се пада, абсолютно не можеш да избираш нищо. Каквото ти се падне, това е. И аз като ме закараха пред хотела, който беше мъсно, направо ще ми се дорева. Добре, ти отиваш там да играеш волейбол, смисъл клуба не се ли погрижи или там? Не може, не може, никой не може да се докосне до това, което правителството е разпределило, разпоредило. Няма ги тия та шурба дженащина, която е тук, нали? Не звъня да кажат, ние сме от ЦСКА тук или от Левски или от... На мен е, аз като се прибрахме от Доха 2019, точно на влизането на COVID-а и трябва да карам 14 дни карантина. И аз се карах без излезна от апартамента вкъщи. Ма имам брат ми, носи ми храна, аз това просто... Освен, че децата ми се качваха на главата и майка ми не даше да им пускаме филмчета, ми трябваше да си играеме. Вместо по лесния начин да пуснеш някоя филмче и ти да си гледаш кефа. Мен ми се случваше полицията, примерно идва в 8 часа сутринта и аз спа, жена ми става на прозореца и те казват, нали, Валентин Братоев тук ли е? И тя казва, да го събуди ли? А, не, няма проблем, тук, не, тук, там такова нещо невъзможно, абсолютно невъзможно. Ние си говорихме с треньора ми, който бе единствено човек, който говореше английски там. Прикаме, ние имаме една практика тук в България, чувам, че се раздават едни зелени сертификати, ама без да вакцинират хората. Той вика, как така, бе? А то е? Китаец. Вика, как обясни ми, не те разбираме? Вика, ми отиваш, фърляш спринцовката в кофата, даваш му сертификат. Той вика, как бе, тук ще разстрелят за такова нещо. И тогава той ми казва, вика, не съм вакциниран цялата държава, 98%. Но и Китай, и Япония са места, на които... Живот по правила, ти нямаш право да ги нарушаваш. Ако ги нарушиш, следват наказания. И не знам, привикваш към хуи неща, според мен. А който го е виждал, който е бил там, знае за какво става. А Доха? Доха е също интересно място. Въпрос е, че там може живееш 3 месеца, останалите няма излизане на лък. Заради климата? Не, то е
Аз бях на световното първенство по лека атлетика. Не помня, с Митко Тасев бяхте на трибуните. Митко, да, ходих. Значи аз единия път, гледахте, в който... Какво гледахте? Ивет Лаво ли гледахте? Ивет, да. Ивет гледахте. Значи от паркинга, това са 1 километър да е било, до стадиона, да ти излизаш от, излизаш от колата, влизаш на стадиона Вирвода. Няма, т.е. по 45 градуса, октомври, ноември месец. И там от декември до март вече е окей. Okay. Интересно место, на милиарди, инвестирани милиарди. Даже сега, доколкото разбрах, съм ги осъдил те, понеже не ми изплатиха 2-3 заплати, не ми бяха изплатили. Та сега съм ги осъдил и чакам, ако може да платят. Ако което, може, е, което, сигурно ще може. Което би било добре. А защо не са платили? Смисъл, фонда сега не са ли коректни? Или... Не, не са коректни. Не са коректни. Гледна точка на това не са коректни. Иначе тогава те го застъпиха с COVID, нали, форс-мажорна ситуация, което не беше. В крайна сметка се доказа, че не е правилно. Там като цяло в арабския свят, ако играеш добре, всичко е наред. В момента, в който не играеш добре, странното беше, че ние имахме 15 поредни победи и за първи път от между 10 години само отбора, ние имаме 15 победи. И те постъпиха така, което... Ма то се случва навсякъде, така че не е проблем. Колко първенства си играл? Италия? Играл съм Италия, Франция, Катар, Китай, Япония, Иран. Майко мило. И май 6. Българското 7. Не се сещам с друго, май. Еми не е лошо, нали? Като си започнал да играеш волейбол, не си представял, че ще учиш география и играеш. Не, не съм, не съм. Не съм. Имах възможност. Там в зала Панайот Пондолов не си представял, че играеш в залите, в които играеше в... Не, не съм. И италианските, аз като, и немските. Аз като цяло си мислех, тогава съм си мислех повече да си тренирам, да си върша работата. Не съм мислял за бъдещето много, много. А пък имах и оферти да отида в Бразилия, щеш да е интересно. Да играеш в Бразилия ли? Да, имах оферта от... И то от добър бразилски отбор. Та кога? 2013-та. След Олимпиадата в Лондон? Да. И то в интересен отбор, ама като цяло тогава бях малко по-алчен. Ами те ми казаха тогава, човек, който ми беше менеджер, ми каза, ще има оферта от Китай тогава, 2013-та, те предлагат еди какви си пари, те много пари, а пък тези от Бразилия предлагаха една трета, нещо, 150 000 евро, което пак са адски много пари. Ама искаш, ти искаш и още да е. Да, аз викам, о, тук що може толкова. И накрая отива да играя във Франция за една трета от тези от Бразилия, така че... Е, нищо да е, ние сме си българи, нали, накрая... С хитрата сврака. Е, класика, така че не е очудващо. Кой е най-големият договор, за който си играл? Не като пари, а къде? Да, в Япония. В Япония ли е най-големият договор? Да, благодаря. Не се ли обаждат пак? Би не се обаждат. Той след това... Япония ли? Япония най-скъпо платен контракт. Ими... Япония, Китай също имат... Да. Азиатските страни първо имат най-малко чужденци, имат по един чужденец или по двама. Така че инвестират всичко в... И честно казано, самите японски, китайски, азиатските състезатели са много ниско платени, което беше много чудещо за мен. Не ви ли гледаха завистливо или те знаят, че... Не, въобще не може да... Така категория да... завист въобще има ли там? Ми дори да е било така, не мога да разбереш никога. Но не смятам, че... Че има нещо? Ми не, те си знаят какво е тяхно, знаят какво може и какво не може. Аз не мисля, че се оглеждат в... не е както тук. Виж, каква снимка тук ти показвам с вашия ментор. Да, това е с Батлюго в Баку от 2015 година. На европейските игри. Да, деца. Батлюго, кога ви прати в Дубай, не в Дубая, в... Мене не ме прати, прати Гошко. Само Гошко ли прати в мене Дубай? Ме, да, мене ме забрани. Беше някакъв подарък за Гошко? За сватбата. 2012 година се бяхме разбрали, че ако бяхме с Файна на бас, ако стигнем до полуфинал, вика ще ви прата на... Еми, абе, сега сигурно ще гледат да се присети. Ще го подсетим. Обаче, виж, Гошко е почти колкото Батлю. Тук... Ти малко мършевееш, ама Гошко го е почти го е... Абе, не мога да гони Батлю. Батлю тогава, помня, 2012 в Лондон се качи на кантара. 186,5. 186,5. Аз мисля, че от Лондон е още не добавил. Мисля, че то не. Няма на къде ли бе? Не, мисля, че не е мръдно. Той си тежи на място. Добре, вие с Гошко сте близнаци, той еде адски много. Ние някой път сме били на вечера, аз, ти, той, или аз и той, да, семейно. Да.
Аз съм изумен, веднъж във Варна бяхме със съпругата му там на един хубав ресторант край на пристанището. Да. Е, Гошо изяде толкова неща, които... Ми обича да хапва, обича да хапва, пък ние генетично сме предразположени. Е, ти не или ти? И аз съм предразположен, ама не ям толкова много. И аз ям, ама не толкова много. Иначе лоша генетика има. Това е... Ема не ти... Мисля, не ти ли е това нормалното осложение или стараеш да бъде това, ако... Е, старая се, сега честно казвам, последните 20 дни, откакто свършиме, не се старая много. Но ти не си имал проблем с килограми или просто защото се... Не, не съм имал, ама се паза, аз се паза доста, примерно не ям сладко. Удържаш ли? Да, даже като бях в Китай от влизането в карантината до излизането от държавата, 6 месеца и половина не бях ял захар. Не, под никакъв форма. Не е проблем, аз... Въпросът е веднъж да тръгнеш да го правиш. Мен ми е трудно, примерно сега пак си викам, ай, ще го направиш пак, ама примерно ми сами се яде и сега в крайна сметка нито се готва за някъде, тренирам си абсолютно нормално в момента в хода, само на штанга, нищо друго. Така че си позволявам малко повече, ама като цяло през сезона, ако искам да бъда в нормално състояние, няма как. Има хора, които хапват каквото им се иска и нали са нацепени на преса и на... Ние сме обратното. Гена на майка ми, баща ми е покъртителен. И се базикаме, не знаем защо са направили още две деца след първото, след като са видяли, след че сестрата. Гена, да, че Гена не е. Еми от любов, що? Щото се обичат? Е, предполагам. Еми. А вашия път те предначертава волейбол, нали? С такова семейство и сестра и с... Предначертаха ни го с точилката, иначе така, ние към футбол се бяхме насочили, ама да, майка ми каза, че не става. Не става за футбол? Да, каза, че не може. Е, може би е била права сега, Гош с неговите 2,5 към футбол. Питър Крауче е 2 метра, ама нямаше. Не, вратарче можеше, ама в това време вратарите не бяха чак толкова високи. Те не, сега са такива. Даже много ниски. Да, сега вече такива, ама... И нормално, във волейбол. А къде Славия ли сте играли в Левски? Футбол? Не, в Локо София. Че вие там квартално? Да. В Локо София. От модерното. С Гошко Пеев, щяхте с Гошко Пеев. Той някъде на вашата година. Бадема, Гошко Пеев. Гошко Пеев мисля на вашата година или по-голям? По-голям. Жоро Пеев? О, да. Той е 7... 7, 7, 9, 7, 6. 7, 9 или 7. Ясно, не сте се... По-голям. Ама ние ги гледахме и се радвахме, но след като вече ни казаха, че не става. Се концентрирахме върху волейбола. Ма аз смятам, че е нормално сега, като е волейболно семейство, надали ще излезе боксьор от него. Еби няма, пък сега може да имаш ли бе... Твоите деца какво правят? Моите деца са акробати и двамата. Ето, виждаш ли? Ама и... защото нямаше нищо друго на 3 години да започнат и тя за дъщеря ми започна и се оказа, че е добра. Даже стана републиканска шампионка. Не сте ли? Да, преди 2 години. Къде е Бургас? Не, във Варна. Как така във Варна? А, не, не, във Варна стана шампионка. Не, да. Си тренира в Бургас. Във Бургас? Във Бургас. Тя учи там. Вече ние като цяло живеем. Вие почти станахте бургазли. Аз на Георги му казвам, че... Той вика, аз не знам къде е морето. Чувам от Пламена, че имало море и хубави паркове. Не ходиме, не. Не ходите по... Той малкият мой и роден там, вика, аз съм бургазлия. Малкият на Жоро? Не, не, моя. А, това е мой, да. Той е роден в Ембала, ние живеем на един, точно на една пресечка от него и той вика, и тук съм роден, аз съм си бургазлия. А и той ли е в залата по акробатика, при как си? Да, и той почна, даже сега, аз не го бях, защото те на тренировка. Той лош ген, няма ли да му се предаде всякакъв акробат 2 метра 100 кг? А, 2 метра не мога да стана, нито едно от децата ми, понеже... Що? Заради на майка ли съм? Майка им е 1,60, така че... Ще ме очуди, ако някой от двамата порасне. Нещо повече от 1,80. Даже дъщеря ми не вярвам въобще да... Но ще видим, дай времето ще покажа. Дъщерята е кръстена на Матей, нали? Т.е. тя се казва Матея. Матея е на заимствана от негото име. Не е кръстена на него. Е, ясно, но... да, ясно е, алюзията е ясна. Не е кръстена на Свети Матей или на... Не, не. Мачо, на Мат Андерсън. Не, не. На нашия си Матей. Така че... Защо? Защо е Матея? Да, за смисъл, защо на Матей? Или така, заимствам от Матей? Тя, жена ми, като беше бременна с дъщеря ми, вика, бе, той е момче. А не е ходила да прегледа. Да, да, тя вика, няма шанс да е момиче. Вика, добре. Вика, това ще е Борис. Борис? Да, да. И един ден се прибира, ама разплакана много и аз чак се стреснах. Вика, ах, какво става тук? И вика, не, викам, какво не бе, какво стана, си му, че да, нещо станало с детето, знам ли, не, то е момиче,
Викам, голяма работа, като момиче, момиче, сега то... Не, то беше момче, викам, стигащо роти. И как ще го кръстим? И до последния ден, до деня, в който се роди, нямахме идея. Как тя искаше Дея, Тея. И ако е кръстила Дея, виж, ще договорът ти да е по-голям. Да. С Дея. И накрая... Да, идва жената да записва вече, трябва да има някакво име. И тя вика Матея. И аз ние тогава се майтапваме, викаме на Матей и сме кръстили, ама като цяло не е заимствано от неговото име, но не, няма нищо общо, нали. И така тръгна и след това вече като забременя втори път, викам, ще искам момиче. И отиде и втори път се върна разревана, ама там вече знаехме, че Борис тя го беше измислил още преди това. Но ще ги пробвам, аз би ги пробвал и двамата за волейбол, защото никога не съм се занимавал с тях, те само гледат, чак пат опитват, за годинките, които са на тя на 9, той е на 5, могат да подават отгоре отдолу, което сега не е очудващо, след като баща им е волейболист, но без да съм ги учил абсолютно нищо, на пръв поглед изглежда, що угодно е прилично, той дори на брат ми малки, който е футболист, много прилично пипа топката на волейбол. На волейбол? Да. Така че ще им дам да опитат със сигурност дали ще им хареса, пък ако им хареса, ще продължат, ако не им хареса. Акробатика няма да се занимава със сигурност. Това Вера. Е спорт, в който, за съжаление... Има само травми и никакви... Ами има адски много травми. Те, честно казано, сега берат само позитиви от цялата работа, защото акробатиката, колкото и да е трудно, доста ги полушлайфа физически. Дъщеря ми на 9 години е с плочки и добре сложена. Пък ние в нашето семейство нямаме такъв човек. Е, освен съпругите ви са. Те са слаби. Сега не знам дали са с плочки, ама разлика от вас са фини момичета. И е момчета, но те са фини. Прилично сложени са, но абсолютно не е. Тя е нарязана, като ще кажеш, че... Да видим дали, защото малкият пък върви не пълничък, ама такъв едричък е, набитичък. На чичо си. Апетита е на чичо, но той на просто чичо. Изяжда двамата, ако седнат да си ядат, може да си ядат до утре. Много е харесна жената. Тя може би някой път е вбесява, обаче тя толкова е много, строга, подредена, много, дидактична, много. Възпитателна спрямо децата. Ми, това си говорим с нея, че аз нямам представание как се... Как се намерихте? Абсолютно. То лесно да се намериш. Въпросът е как се. Как преминавате през всички житейски, как се казва, препятствия, да. Те си има непрекъснато. Тя е това, което ти не си, нали? Тя не, не, тя е абсолютно. Тя на моменти е това, което аз ненавиждам в хората. В хората. Да. Не конкретно в нея. Еми и в нея, ама е, като цяло в хората, като ги виждам и виждах някои такива работи, просто ги ненавиждам. А тя е почти олицетворение на много от тях. Тя не дава на децата захар, като види. Примерно ден аз им купил един ментос. Тя като го видя, затваря очите, лошо и става. Така, така. Ама аз пък съм по-либерален един вид, ама не стават неща. Каквото каже тя... По-добре. По-добре, да. По-добре. В някои области мисля, че е по-добре. Слушай. И те, което е в повечето. Ама той как си го направи човек така продължава? Като си подава в началото пръси и си остава да бъдеш изяден почти до края, сега вече е късно да... Така е. Така вече е късно. Но гледам как възпитава децата, учат с тях стихотворение, учат приказки, още е много сериозно. Да, занимава се в това отношение. Колко много се занимава с тях, да. Много е добре. Браво. Добре се занимава, така че... Оставате, ти си тренирай, играй си, пътувай си. Поне ти вика, искам да си тук до мене, искам да... А, не, тя напротив, тя не иска да чуе за България, ако може да сме само навънка и то не за финансовата гледна точка, и да е живота навънка и по-добре. Харесва ли? Харесва. Ми по-добре е, по-уредено е. Тя по принцип е човек, който фърля си бокука разделно непрекъснато, даже ме, нали, както ми даде турбата и ходи фърли пластмаса и аз вада по един час пластмаси, което е правилно по принцип, защото навънка в чужбина никой не си сфърля торбата с всичките, нали да не казвам, вътре... И обелката и... Ма всичко на едно место. Аз го правя. Рядко си разделям бокука. Случва ми се, като видя кофата и трябва да си фърля опаковката, ще я фърля в пластмаса, няма да фърля в стъклото. Но не да си подреждам бокука вкъщи, докато тя седи, носи ги. Добре, как се става волейболи спортист на високо ниво с всички тези творчески неща в характера, които имате двамата с... Ми сигурно сега ние имаме някаква доза талант в нас.
Винаги сме имали желание. Примерно Жоро ми каза, аз бях изнал това, което ми каза. По отношение на волейбол, той каза, аз съм много педантичен да се спазват заданията на треньора, да се играе подредено. Викам, Жоро, прости ми, нали, може би детайли ми обягват, но има впечатление, че ти мечтаеш за този свободен волейбол, който ти дава правото да правиш каквото си искаш. Явно не е така. За тебе е ясно. Нали? Ти на поста, който играеш, не можеш да си много творчески там. Ами той по-скоро е за подредения волейбол, ама... Той да го подрежда. Той да го подреди, а пък той на момента прави той каквото иска. И по-скоро от тази гледна точка, че аз също съм за подредения волейбол и точно заради това ние не стигнахме до полуфинал, защото последния матч не го изиграхме подредено. Ако бяхме изиграли, щяхме да сме със сигурност. Но ние го изиграхме селската. Абсолютно, така че... Кои сте най-хубавите години с националния отбор? Олимпиадата в Лондон, световното в София, въпреки неуспешните резултати, ама пък атмосферата, залите. Олимпиадата в Лондон със сигурност е нещо, което никога няма забрави. Той и постижението, което направихме ние, нали, отивайки без Матей тогава, знаейки, че от групата дори ще излеземе трудно, стигнахме до четвърто място. След това в Баку 2015 година беше... Е, там повече забавление, нали? В смисъл, ранга на турнира на фона на тези турнири, които ти си играл. Ти си играл няколко европейски, няколко световни олимпиади. Европейски игри не е в този ранг, обаче пък знам, че отбора живя като... Как се казва? И той като на олимпиада. Може би самият дух, да, който беше на състезанието. И в интересни сината турнира беше доста по-силен от това, което се очакваше, защото те всички виха тия втори отбор, ние втори отбор, те Русия отидоха с втори отбор, им се оказа сега целият първи, който е сегашния, абсолютно всичките. Клюка, Полетаев, да, Волков. Какво друго има? Световното в София 2018 година, въпреки че... Нали... А на европейското беше ли става или не? 2015? Не, не бях. Не беше това. Не. Тогава след Баку, малко имаха пререкания с Пламен някакви, които след това се изгладиха и в интерес на истината се превърнаха в едни много добри отношения с него в годините. До тогава той си беше треньор, имаше някакви виждания, които искаше от мен, пък аз не бях готов да ги дам и... Опак! Право, той играл на твоя поса, няма да разбира повече от тебе, нали? Той беше треньор с виждания какво иска да се случва, без значение то правилно или не, аз не ги споделях тези виждания. И то обаче така се обърнаха нещата, че след две години аз без да искам ги правя, без аз да ги искам, ми се наложи да ги правя и до ден днешен ги правя. И след това 2018 година той ме викна пак и нещата бяха много добре. А и аз честно казвам смятам, че той е един от няколкото добри, много добри български треньори. Леко време от годините в Русия, много вероятно, точно в това, което ти казваш. Твърдоглав, искаш и не търпяш дискусии, или не е точно така? Напротив, не Пламен, специално пък Пламен за дискусия отворено цяло. Е, да, ама след това мнението никой не се променя неговото, доколкото ако го познава. Успееш да го убедиш. Е, трудно, ако успееш да го убедиш. Е, успееш, ама... Ма не можеш да успееш. Ма не можеш да успееш, да. Ма честно да ти кажа, аз смятам, че неговото за тук в България е по-правно. Какво стана? Последните години дадоха на свобода на всички. Треньор ли имаш пред? Всички. Да, кой когато иска идва, кой когато иска почива. Ти ще идваш и в националния отбор. Ми не, сега няма да идвам, ще почивам. Е, що 2008, 9, 6, 7, що като... Дали са питали Тодор Алексиев, ти ще дойдеш ли или ще почиваш? Единствената почивка, която помня аз на някои от състезателите, беше Владо Николов почива 2008 преди Олимпиадата и дойде да се готви с нас. Ние бяхме Б отбор тогава. Мартин беше пуснал национален Б отбор и ние като младежи ходихме се готвим. Ма кога е почивал някой? Ма те е почивал. Едно лято да е почивал. Няма такова. Сега тук вече някак си отношението към националния отбор за по-младите момчета е странно според мен. Може би, защото нивото падна и някак си вече... Да, не знам, може би те самите не го усещат като нещо, което че е длъжност. Сега ако си потрошен, имаш проблеми, които наистина са наложащи и трябва да ги лекуваш, това не става въпрос за това нещо, това въпрос за това ти да се чувстваш добре,
и поради някаква причина да не искаш да играеш за националния отбор. Сега все пък България разполага с колко с... Има ли 12 души на високо ниво? 15? Трудно. Нали, някои вече са залязващи, другите са тепърво навлизащи. Но аз силно се съмнявам, че един човек, примерно да речеме, както е Алекс Николов на 19 години, нали, те ще кажат, той е млад, обаче има тежък сезон, момчето. Сега играе в Мачерата, играе непрекъснато, играе на 5 фронта, играе Шампионска лига, купи, супер купи, нали, всичко се играе. Дори в годините той ще знае от баща си, че когато те викнат в национален отбор, не може да откажеш национален отбор. Освен, примерно, да речеме както Матей. Матей каза, до тия, при тия условия аз не идвам и той си седи зад позицията. Дали това ще се промени или не, аз лично смятам, че няма да се промени. Хората таят надежда, че ще се промени, но той ще застане от позицията. Но има и други, които, примерно, биват повикани в националния отбор поради някаква причина, не толкова оправдателна, не отиват. Е нещо, което аз не го разбирам. И то там има две посоки. Едната е възпитателната, която е изтървана със сигурност. Нали? Хора на 20 години, на 22-3 трудно ще ги убедиш в смисъла на триколюра и на герба. Другата е по-балкански, е само... с вилица на врата и санкция. Ама то пак не става. Като накарат с санкции да ходиш някъде, ясно е, че на сила, нали? Де да знам. Не, не, то самото възприятие национален отбор с годините се промени изключително много. Поради редица причини. Как ти изглежда национален отбор, в който Матей Казийски и Алекс Николов играят? Заедно? Заедно. Ами, добре изглежда се. Пак това са двамата в момента състезатели, които в Италия се представят на изключително. Но Матей въобще няма колко коментираме. Да? Най-добрия волейболист в света. Онзи ден го гледах с една топка в четвъртия гейм, не знам дали гледа матча, Трент да. Матча. Къде се метна от някъде не, дойде? Матей... Първо си мисля, че е с Бертоли. С Бертоли ли е разпределя? Защото нали с сотни прически. Е, той най-накрая се постриган. И после след... гледам, че това е Матей, нали, той в четвъртия гейм на 38-9 години положира за една топка под мрежата. Матей е най-добрият волейболист за последните 30 години раждал се в света. Няма. За мен няма еквивалент. Технически. Там бразилци, не, поляци, никой кубинци... няма хора, които да се доближават до неговите технически и физически умения. За мен е абсолютно номер едно. И другото е, нали, неговото поведение на игрището е... Няма такива хора, като... Той се е родил лидер и знае какво да прави. Той е човека, който всеки един момент отива му казва, дай ми топката и там знаеш какво се случва повече. Нищо друго не се случи, освен това, което той реши. Сега и моменти, в които нали, и на него нещо не му върви, ама на 38 години, ако мога си на такова ниво, той е най-добрият диагонал в Италия, не е играл диагонал от... Той не е играл диагонал от 20 години. Някъде в началото на кариерата си е било. Но 18 години, 2003 година, той точно преди 20 години, 2003 година на матча с Русия. Световна лига ли е? Световна лига, да. Брунко Лека му пръст беше треньор, ако не се лъжа. 2003-та не, Киец беше треньор, 2004-та пак Матей влизаше диагонал. И въобще... Той там при Пламен и при Мартин посреща, че не знам кой е бил Пламен с Мартин, Пламен с... Не, тогава не да много. Пламен, Иво Стефан, а не, Иво се беше отказал, значи Пламен и... Не Мартин, Пламен и Дани Михайлов играеха и после вече влизаше оттам нататък Матей и не излизаше повече. А Алекс само преди една година беше на твоето място, так му се беше върнал от Лонг Бич. Още разказваш ми колко му харесва живота в Америка, как се върне на лято, за да продължи. Беше Алекс претърпя за една година изключителни волейболни промени. Става просто той... Първо на лигата загадна, че така има потенциал. Само много хора може би си мислят, той отива в Италия там, ще го приключат. Са, няма, не да го приключим, няма да играе. Все пак отиваш в Мачерата, чужденец, те имаха нужда от италианец да играе. И в крайна сметка много сериозно израстване. Той брат му също тук в Левски Мони, той е на 16 години. А притежава физически данни на топ атлет на 25 години.
Така че, ма те са деца на волейбола, те са родени в залата, живота им е преминал, като свърши мача на баща им да си играят на мрежата, вкъщи да си опъват конци да играят. Най-вероятно така мина нашото, предполагам, че и тяхното не е било по-различно. Вие сте семейни приятели с Владо, нали? По-скоро родителите ви? Сестра ми, още когато Владо играеше юноша на Левски, бяха близки приятели, но и го познаваме от 93-та година, така че познаваме се добре, приказваме си чат път. Ма той не е бил особено щедър към вас, на комплименти, на каска, на дългрижване, да ви не, гали, не, да ви спойвам чувство, че е много остър, точно обратното. Да. Някакъв път съм се чудил, да, си мисля, че прекрачва малко прака на прекрачва агресивност. 2008 година, когато беше въпросния период, когато ние бяхме с Б национален отбор и те дойдоха на Правец да се готвят. Владо Николов, Иван Тасев, помня, че беше, той замина също. И пушката, може би, ама не съм убеден дали беше. Там играме една игра, обаче Владо много не беше в кондиция. Владо, когато спираше да почива и трябваше да рестартира на ново, той беше първи един месец, ама не мога да се повдигне. Аз даже си по една момент си виках, този човек приключва с волейбол, обаче той бързо се връща, защото Владо физически е животно. Беше. Сега вече устаря малко, но като цяло играме една игра и ние надъхани младежи, нали, играем също хора, които отидат на олимпиада. А ние във форма, ние тренираме цяло лято. И преди да почне матча, ще играем втора линия и Владо вика, няма смисъл, ние много ще ви биеме. Ми убихме ги, сигурно ги бихме на 10 точки. И на точка, топка, аз забивам само втора линия играем и той ми вика, пипаш мрежа. Сега колко съм пипнал мрежа от втора линия, колко не съм, нямам спомен. И аз викам, каква мрежа бе, Владо, си излагал. И в следващия момент просто усетих как нещо ме опари по бузата, да ми изплющя един шамар. А аз викам, тръгвам си, няма да занимавам с глупости повече, ама тръгнах си до хотела и оттам нататък следващия ден отидох да тренирам. После преди олимпиадата завъртя един шамар на брат ми. Разликата е, че по това време и да ти завърти някой от по-големите един шамар, то няма какво да направиш. Сега де факто, ако завърти един шамар някой от моите, ще му осъдат сигурно. Аз не бих си го и позволил, освен ако нещо не, да знам, не ескалира изключително много. Но някакси преди имаше, повече спазваше някаква йерархия. Не можеше да си позволя, на мен ми се е случило да отговарям, но след това да си нося последствията. Дали ще ми завърти един шамар, дали нещо друго, винаги имаше какво да се случи. Но се знаеше, че не мога да го правиш. Докато сега вече младите момчета, някои от младите момчета, не всички, реват под път и над път. Реват ли? Ми ревещ от не могат, не тренирал добре, ревещ от това не му се получава, ревещ от не играе. Да, я знам. Аз като ги видя моите деца да реват, чак на момент им се карам, понеже за мен ако плачеш, трябва да е... Ако някой е починал, оттам нататък всичко е поправимо. Това са думи даже на доктор Маджуров. Достаналото всичко, какво може да се провалил? Ми провал е път към успеха, ако успееш да се възползваш. Така че в крайна сметка не е. И аз се дразня, моите по-сикам бе деца, сигурно е нормално да плачат. От някакво усилие, което им коства, първо минават сълзите, пък после идва усилието и опита да свършат нещо. Да, ма ако някак си се научат, че пак не е лошо да си... Има нужда човек понякога да поплаче, ма не за всяко нещо. Ти плачеш ли? Ми, не. Последно на COVID живота си, сигурно, или тогава тогава плакали, в болницата, когато ми казаха, че... Умираш вече и... Не, казаха ми, че ме изписват. И аз не можех да повярвам и се разплаках, но иначе като цяло рядко ми се случва. Само по тъжни съвети. Ти изкара този тежък COVID период заради личните страхове или наистина заради... Че би, ти теж... стана нарицателно по едно време за, нали, лицето на COVID страданията беше. Да, не беше. Аз съм хипохондрик, така доста. Стали сме си говорили, ти си ми казал, че вече виждаш пътя, нали? Виждах всичко, викат на жена ми, моля ти, доведи децата, ги видя през прозореца. Те се смеят. Аз даже един път ставам, понеже бях с пневмония, нали, COVID пневмония, неприятна. Имаше 25% поражение на дроба, което не е безкрайно много, ма не е и малко. Прав не можех да седа. Само легна, обаче легнал си седиш нормално. Не кашлях нищо. Един ден ставам аз с оксиметъра на пръста, ма то е нормално, когато станеш и когато се премести течността от пневмонията, сатурацията пада. И аз гледам на това на пръста 85.
викам, макре. Аз си отивам, ще ме интубират, приключи. И отивам при сестрата, тя Камелия се казва, при доктора. Викам, аз да знаеш, умирам. И тя ме гледа, това е в 3 часа през нощта. И тя вече тя си спи на жената, тя е писна там с изродите, занимавате бабички, делавате всичко. И ме гледам, вика, бе, къде ще умираш, изчезай в кревата. И аз оттам, мен даже ми стана неудобно, викам, верно, какво занимаваш турти. И накрая докараха при мене в отделението кмета на Несебър беше. И той беше в по-тежко състояние от мене. Става просто, той беше на кислород, на... но и той се оправи, даже се видяхме, той идва при... с доктора, се вижда чат път. И си е добре, всичко му наред. Но когато го видях него, той като аз, разговаряше с семейството си, обаче се задъхваше много, пък докато аз приказах по един час без да спра. И в един момент си давах сметка, той непрекъснато разговаря с жена си, казва, няма проблеми, ще се оправя, всичко е наред, не се притеснявай. А, само рева на моята жена, ако ме е тук, умрях, тук приключихме край. Си давах сметка, че в края май, че нещата не са точно така, каквито си ги мисля. Ама ревеше на жена си, не на брат си. Да, и на брат ми. Или той е коросърдечен, да вика, адано. Ами, той вика, ти си ненормален, тя това ми вика, ти си ненормален, моля такова нещо. Защото аз в крайна сметка влезнах с мисълта, викам, тук един-два дни ще ме, нали, буцнат с антибиотичи и бързо-бързо, пък останах 11. Не бе неприятни работи, ама в крайна сметка трябваше да се мине през... Той целият свят мина през всички тия неща. Кой повече, кой мина и не можа да премине, кой въобще не преминава. Ти не си имал сериозни контузии в кариерата си, нали? Ми сериозни, имам 3 операции, ама те са по-скоро... От по-лекия тип. Имам 2 пирона в крака, имам 2 стрес фрактури. Ма не, това просто това са по-леките неща. Два пирона, 2 стрес фрактури. Да, те това са по- и една артроскопия на тазобедрена става. По-леките неща са, но да скъсаш връзки, да скъсаш ахилес на места, къде си по 6-7 месеца навън, къстия си по 3-4. Така че, не бих казал, имам си такива болешки, фамилно бреме. Е, те не са на физиката, нали? Или са на физиката? Ами не мога да преценя на какво, защото ме бъдат колене, рамене, толкова... Е, това е на годините, сега тая бяла брада, тя не е, нали, бялата ми, брада да, не се поведа на 20, примерно, на 35. Примерно си говорихме с Коли Учиков преди един от мачовете, всъщност след един от мачовете се къпеме и аз седа под душа, но те много ме бъдат, сега, като ти казвам, бъдат ме много сериозно. Трябва на хапчета, аз не играя без хапче. Диклак без да вземеш, не става. И аз викам, Корио, ти какво те боли тебе? И той вика, какво да ме боли? Викам, какво те боли от волейбола, нали? 30 и той какво ще стане? Той ще стане 37 години. Така, нищо е. Ама, Корио, какво значи нищо? Някъде нещо те наболява, нали? Всеки го наболява нещо. Ти като ходиш навък и теб те наболява чапа. Нищо. И аз ти го гледам, как мога такова нещо? Николо играе в Аржентина няколко години. Ял е телешко, дишал е здраво месо, кърваво такова, опреснил е кръвта. Но има, ето виж, има хора, които той и повече килограми е от мене, ушки мас. Не зависи от това, има си неща, които... Има хора, които на 50, е Иво Стефанов, той е 49 години още. Е, сега през юни или през юли ще е на 50. На 50, на терена. Аз се надявам, съм жив до 50. Оттам нататък. Волейбол няма да игра в никакъв случай до 50. Но ако съм жив до 50, бих се радвал. Така че си явно просто зависи от типа... Ти как попадна в тренто? Ми как, след един матч играхме с Бразилия във Варна и Радо Сойчев. Ето Шурба Дженаски не? Не. За качество? Еми, то за качество. Да, на Радо му трябваше човек, който да тренира. Имаше Османи и Матей, не му трябва някой, който да играе. Обаче аз бях така, приближавах се до идеалното. Що год е висок, нали, сега не съм 2,5, но 2 метра, прилично отскоклив, технически добре. Струвах му стотинки на фона на това на хората, които взимаха под 400-500 хиляди евро тогава. Аз съм отишъл за 35 хиляди евро, доколкото помна. Той издевателстваше над мене по какъвто и да е начин. Само в неделя аз нямах шофьорска книжка тогава. И в неделя деня за почивка, естествено. И ние седим и играем на компютъра Counter-Strike. Само ми звъни телефон. Аз отначало не знаех за какво ми звъни Радо. И той като ми звъна, аз му дигам. И той ми вика, какво правиш? Вика, ми играе на компютъра. Ай, вика, за ми гоня.
Ресиловския и Ресиловския Цецков. Да. Да. Елате в залата. И аз отивам до Цецко, той е вратата през мене. Ние живеехме в едно като общежитие, но апартаментчета. Там живееха повечето млади момчета, плюс някой от стафа на Тренто. И играете Counter-Strike от един и другия. Да, не, ма играме в български сервери. И аз му отивам при Цецо и му казвам: Цецо, а обличай се, че трябва да ходим на тренировка. И той вика: как е? Ме викам Радо Зън, и той вика: ти дигна ли му? И викам: да. Бе, как може си толкова прозове? И може да не дигаш на Радо Точев. Като го гледаш той, като склюпи така веждите, може да го... И след това да не мисля, че съм му дигнал повече. Не. Не. Е, то затова и да, но той престоя ти в Тренто не беше много дълъг, нали, като не му дигаш. Да, като не дигаш на шефа. Щеше да бъде по-дълъг, но тогава си помислих, че трябва да отида някъде да пробвам да поиграя. Иначе, може би, тогава това, което говорихме с него, беше, доколкото си спомням, че трябваше да остана, може би, още една година да... Аз така не, че в Тренто нямаше да игра под каквато и да е форма. Най-вероятно. И реших да търся. Някъде отидох във Вибо, там се скарахме с треньора. И после в Иран. После Германия. Фридрихшафен направи хубави неща, също, не? Да, спечелихме купата и два пъти втори, за съжаление, да. Станахме, но... Едни хубави финали играхте там с, да, с Фридрихшафен. Е, добре беше. Там също много уредено място, мислиш само за волейбол. Трябва повече клубове да взимат. Пример от там. Еми да. Жоро, не викаш ли, бе, взимай мене някъде, виж. Не, той, Миля, нямаше не сме... твоите. Миля, нямаше чак тези вояжи, които ти имаш. Той повече се застопори. Не, в Русия беше 4 години, после в Тренто, в Полша безуспешно и после се върна. Тук, ама той нямаше и много мераци да ходи къде да е било. Не, не. Той след 2016 година тук си му харесва. Така, да, че... той ми каза, че пречупил това мислене, че оставяйки България си лузър и си слабак, каза, че не вярва вече в това и някак си го е преодолял. Ма то ама не е и вярно. Мисля, как... не е и вярно, да. Разбира се, ако... Аз най-хуята ми година беше след Лукол 2018 година. Отидох да игра в Япония. Кой е мислил, че от България ще отида, въпреки че заслугата тогава беше и на Матей много, защото той се обади и ме попита. Но те ме бяха видяли вече. Бяхме в Осака, играхме на кръг на лигата и ги бихме японците много. И те бяха харесали хората. А там една година ли остана? Една година, да. Една хубава година. Определено едно от местата, където... Вие не сте, в смисъл, ти Матей, Владо е играл в Япония от мъжете. И Миро Градинов. И Миро Градинов. И Миро Градинов. И Милушев. Не съм сигурен. Да. Добре. Една година беше и Милушев. Ама те бяха в FC Токио, който е отбор от надолу. Става просто от след седмо място. Те са общо 10 отбора. Владо... Втори, как си кажеш, отбора на Тори, ми ще си кажеш. Тори Ерос, да. Владо стана шампион, ако не се лъжа. На Япония или втори стана, ама не мисля, че стана шампион. И Матей стана се. Не, Владо... Не знам за Владо, но помня, че отбора беше Тори Ерос. Тори Ерос, Матей беше в отбора, в който бях аз в Джей Тект. Стинкс. И успя да стане шампион. Матей направи нещо, което абсолютно... Нали, отбора не е лош, защото има Нишида, който е дивонал на Япония, но нищо друго. Абсолютно нищо друго. И те станаха шампиони двамата. Биха отбори, които са много над тях. Ти не вярваш, че Матей ще играе в национален отбор? Дали вярвам? Не вярвам. В смисъл, той имаше една позиция, която толкова отдавна. Те и хората, които тогава го дразнеха вече отдавна, ги няма, не знам порядките дали съществуват. Мисля, че няма някакъв стимул. Ей така за... Да знам, за последно да чуя химна, за последно смисъл. Е така бе, да чуя химна в национален отбор, да даде това удоволствие на децата да го пипнат, да го... Ясно е, че чисто като блясък на волейболната слава, няма какво да добави към кариерата си, ама така, знам ли? Не, Матей, като знае, това емоция ще бъде. Дори да се върне тук, няма какво да добави към кариерата, така. Защото тя красноречиво говори. Ясно, деца вика, нали, на нас някой ни остави нещо, ние да оставим на някой. Ние искаме, ако може Матей нещо да направи за нас. За тях?
Еми за нас като фенове, да речем. Да. Еми искаме. Ние може да бъдем и съборници. Ние искаме от музикантите, нали, от актьорите, искаме също. Искаме от спортистите също. Някой да направи нещо за нас. Така да е. Достави удоволствие. Въпрос е дали той правейки го ще достави удоволствие и на себе си, така, а по някакъв начин няма да смята, че потъпва нещо, в което вярва. Без значение дали то за някого е глупаво или за друг има така резон в него. Така че всички биха се радвали да видят Матей. Присе, че този човек просто е феноменен. Ти видя, може би видя тук Везенко, като дойде и изигра един-два мача за националния отбор по баскетбол, колко рязко нарасна интереса и към него, и към спорта, колко много деца може би добавиха още малко към желанието си да станат спортисти заради това, че виждат Везенков на това ниво, на което Матей играе вече 20 години. Така че може би, не знам ли, този гъдъл може да му бъде вкаран главата. Стане, особено ако това нещо се комбинира и с... Защото ако първенството беше някъде си, да речеш, да кажеш, няма никакъв шанс. Но сега върна, и там, и навънка да беше пак връщането на Матей би значило много за хората. Ма нека, има време. Аз пак казвам... Да осмисли, сега като стане шампион на Италия, ако стане. Ето, днеска сме сряда, записваме този подкаст. Днеска е втория матч. В Мачерата. Ми ако се върнат всичките най-добри... Ето, брат, ти каза, аз съм готов да превъзмогна, как се казва, ваканционното си настроение, да направя едно лято с много усилия, за да... Ми той също, ако иска да бъде на добро ниво, трябва да положи изключително много усилия върху физическото си състояние. Защото той волейбол може да играе. Въпросът е, че вече волейбола не е, нали, както беше преди 15 години или преди 30 години. Нямаше толкова физически атлети. В момента има на световно ниво има хора, които... Ако ти не си в топ състояние, не мога да докоснеш топката. Не мога да докоснеш, нали? Не мога да докоснеш топката. Там се бият сервис по 140 км в час. Да, и гледам не само в италианското, но че поне най-често гледам италианското. Разни момчета от държави, дори при Радо има един от Кения или откъде е на момче? Мали. От Мали. Къде да, Мали? Какъв волейболист на Мали? Гледай какви чудеса. 3,83 ли? Да, 3,83. Някакви млади кубинци летят из залите на Италия. Ими летят. Волейбол се превърна в... И какво ще случи след 10 години, какво ще стане? Този атлетизъм има ли на къде да се надгражда още повече? Зависи от медикаментите, какво ще излезе до тогава, иначе има, да. Ама чарвата. Имаш при Радо и Сапушков 2,21. Ето да речем, че го докара повече от Ръса, ама този... и е атлетичен. Нали беше тук в... Помня, прави интервю с него в Падър... Не помня къде. Това, че то не е сериозна работа. Това са хора, на които нормалните волейболисти трудно могат да им предложат нещо. Нали, там трябва да има доза... как се казва, че ми даде... Да имаш доза нещо необикновено в себе си. Нали, с този 2.21 може да се бори черния, който скача метър и 10, понеже нали, цветнокожите скачат далеч повече от повечето бели. Не, че няма и бели, които скачат, но и трябва да изисква вече... От нормалните хора изисква 100% отдаденост и много тренировка. Докато преди го нямаше. Можеше малко... И малко техника от сега вече не скачаш ми, не скачаш, той ти би отгоре топката у срата на игрището, какво правиш. Затова е хубаво да се върнат всички в националния отбор на България и Цецо Соколов, който е, нали, той е топ ниво, един от топ, може би, три волейболисти на постсезон в света. Сега, ако всички се върнат... Мога да отопиш нова, виж, той да е на диагонал, брат ти, или там, който ще да няма начин, но да е брат ти, Матей и Алекс да са на 4. В центъра има достатъчно момчета. Па може и да стане, може и нищо да не стане, естествено, но пък знам ли. И ако не опиташ, някак да, някак да разбереш. Така че... Хубаво било. Времето ще покаже дали е възможно или невъзможно, ако не, ако това нещо е невъзможно, няма очуди никой. Пък ако България се случи... В България сме, нали? Най-лесно е всеки да кажа, бе, не ме занимавай, аз не искам, аз с този не мога, Соня не иска. Ми в крайна сметка, ако се случи, харесам, само ще зарадва някой, иначе вече хората са привикнали с това, че и волейбол, и баскетбол, и футбол, че нещата напоследък не са както трябва. Дано да успеят да ги върнат поне в нашия спорт, който последните 15 години има достатъчно много успехи. От 2006-та от Мартин Стоев, след това през всичките хора минали през националния отбор. Ако успее да се върне, да се закрепи, то дори не, ние сме на 24-то място в ранглиста. Това е много назад.
Дори в моментите, в които ние не бяхме добре, говоря за периода, който аз съм прекарал там, аз нямам спомен да сме излизали от топ 10. Даже по едно време бяхме пети. Което реално погледнато, тогава ние изиграхме 4 полуфинала на големи първенства, на Европейско, на Олимпиада и на две световни лиги, и всички псувах и вих, селени такива, пак четвърти станах. Е, че ние сега, ако видим четвърто място, ще сдигат паметници тук. Е, верно е, че и другите отбори направиха по две крачките, които ние направихме от тогава насам. И една Япония, и един Китай, и нации, които бяха много по-далече волейболно. Ние Словения ги бихме за 35 минути с душа. С всичките момчета, които след това станаха три пъти втори на европейско първенство. Помня, бяхме на лагер в Марибор. 2013 година преди европейското. Значи Канада и Словения не докоснаха 15 точки. Ма някакси имаше и повече създатели, имаше и повече колектива. Така ми струва на мен, не мога да кажа. Сега аз не съм бил от две години, не съм бил в национална отбор, 3 ще станат. Нямам представа каква е атмосферата при момчета и как ги приемат нещата. Чувам някои, че някои неща не са както трябва, че някои хора се държат не както трябва, след като има изключително много липса на така по-опитни състезатели. Сега миналото година това бяха само събрани дечурлига. Може би имат нужда от някой. Пламен е по-строг, да речем, че според мен в него лице ще намерят някой, който да не може си правиш каквото си искаш. Защото той е безцеремонен. Това просто ако някой си прави каквото си искаш, ще му набие шут и въобще не го интересува. Който и да е той. Не е Жоро Братоев, не е Цецо Соколов, не е който и да е. Той не се интересува от това дали кой си, как се казваш. Това той е Пламен Константинов, достатъчно постигнал. Добре, много горечен беше на гости. Ти да вземаш изпитите, мерси, че 17 години не са малко. Не, не са. Сега трябва да се концентрираме и върху тази част. И успех в избор на отбор. Важна крачка, нали? Важна крачка. Вече... Жена ти иска... Кво така жена? Чужбина. Иска в чужбина да ходи, така че нямай. Валя, благодаря. Мерси, бе, пи. Благодаря.